Здравейте, приятели! Днес ще направим едно предизвикателство, което искам с Мики да го направим от 100 години, обаче се не намираме кога, а именно колко добре се познаваме. Всеки ще зададе на другия по 5 въпроса, като първо аз давам един въпрос, после той така ще се редуваме и ще видим кой по-добре познава другия. За всеки грешен отговор ще бъдем наказвани с една чиния пълна с сметана. Предупреждавам ви, че всеки момент може да се превърнат Брайан и Амели с нашите, така че ако чуете някакви странни звуци, да знаете за какво е. Да знаете, че ако губа е нарочно, за да мога хапна малко сметанка, че бе много мъртви Аз да си се яде. слагам косата. Чакай да кажа дали е хубава, за да знам дали е губа или. И аз ще използвам очила, защото иначе ще ми паднат миглите. Чули? Аз ще използвам очила. Друг път. Мило, ще ми паднат миглите! Никакви очила. Добре. Какво си казахме? Добре. Никакви такива. Ми падат миглите, той е виновен, защото съм с удължени мигли и затова. Добре. Айде сега камък, ножица, хартия, кой ще почне първи? Добре, айде. Камък, ножица, хартия. Раз, две, три. Какво е това? Моята камера, така съм. Камък, ножица, хартия. Раз, две, три. Така, аз започвам. Трябва да задам добър въпрос, а? Да. Ама не някакви, където... По-така. Добре. До кой клас съм учил България? Ама слагай. Ема не е сигурно. До трети. До кой? До кой? Стига. До четвърти. Не си до четвърти. Четвърти и половина. Не. Това съм казал толкова пъти. Чакай, да не ме лекичко да ме. Няма страшно. Чакай, трябва една къп. Да, ще го смукам, бе. Еу. Много. Е приятно. Каква маска? Това маска. Добре, айде са. Моя въпрос към тебе е: кой е първият сериал, който съм гледала в живота си, така, в смисъл, от първия до последния сезон, всички епизоди? Има два, които си ми разказвала. Кой е първия? Еми тогава е той 921-9230 там къде. Не, изобщо това не е първия. А кой е? Вероника Марс. Хайде сега, моето момче. Щом такива въпросите, да знае, че батерията ще свърши. Да. Как ще ми свърши батерията? Айде бързо дай. Едно, две, три. Това е супер приятно, защото да ти хареса. Искаш ли кърпа? Не. Ейо, как му дадеш така сметана? Добре, че отдолу съм постояла. Да! Ти какво направи, бе? Аре са, на! Мичо! Еми, ти така ме размаза. Добре, бе, давай. Ти си, какво да давам? Аз съм го взела да се знам въпросите, само яде тука. Мен много ми харесва ти. Айде! Добре. Пада ми батерията по-бързичко, ако обичаш. Добре. Кой е първият спорт, който съм тренирал? Такива танци са. Смятат ли са като спорт? Не. Спорт. Чакай бе, аз просто... Не е танци. Не е танци. Добре, аз просто питам, защото като много малък си тренирал спортни танци, нали? Добре, да, добре. Първият спорт, който си тренирал е футбол. Какво е? Карате! Какво карате? Карате съм тренирал. Кьокушинкай. Мене френ. Къде? Айде.
Чакай, още малко има тук. Изобщо не те познаваме явно. Вау! Брат се оплаши от нас. Добре, дайте. Моя въпрос към тебе е: до кой клас съм учила в Плевен? Ти пита ли ми? Еми ти това нещо, където си ми разказвала, си ми казвала. Как да не съм ти казвала? Не си? Казвала съм ти, Не си отговаряй. ми казвала да Отговаряй. Дай друг въпрос, дай тъпо. Няма. Какъв цвят са и първите гащички, Сено? Айде, нещо, където си ми казвала, Сено, където ми го обсъждали, такова си го разправила. Добре. От Backstreet Boys, кой ми е бил любимеца? Оня Русия. Как се казва? Оня Русия, той е един са най-младички оня. Така. Откъде я знам името? Не е вярно, не е вярно. Хора, искам да дадете дислайк за всеки ви, който смята, че това е грешно, което тя току-що направи. Знаете, че познах. Аз познах и ти все пак го направи това нещо. Не каза името. Не каза името. Питах си колко се казва. Супер приятно, човек. Виж как някой ти охлажда кожата. И се казваше предишното името на фирмата. Преди това. Нещо, което няма как да не знае, тя никога не го помни. Аз го знам. Да бе, айде. Catalytic Converter Collector ОБ. Грешно. И Крихонста ОБ. Аз не исках да кажам. Мамо! По косата! Мамо! По косата! Какво правим, бе, тата? Иши сметанка. И сметана. Ето, ам. Не. Той иска да го шляпна с него по лицето. Чакай, че не виждам. Аз имам и брада и всичко. Виж кой е долу под нас и целя сметана и не са забелязали. Кенди е под нас. Добре. Падна ни батерията, презаредихме и сменям си въпроса, защото Мики е голям срадлю. Въпросът ми е: кой е любимият ми плод? Плод? Да. Това да не свърши. Знам кой ти беше, докато беше бремена с Брайан. Не, по принцип, кой ми е любимия плод? Чай си го подготвя. Чакай сега ще сета. Не, чакай. 10. Да бе, аз си гледай работата, бе. 8. Чакай сега. 7. Чакай де, не е с време. И време, пак ще ни падне батерията. Ягода. Не! Череша! Фак, бе! Да, не! Череша! Айде, дай! Брайан, готов ли си, мамо? Това ми влезна до мозъка. Кажи ми мобилният номер. На шведски. Айде! Може ли ти го кажа на ухо, за да не го чуят? Добре. Фак! Тя го е научила! Последен въпрос. За сега аз бия, защото повече го обичам, значи там знам повече неща с теб. Последният ми въпрос, вижте как хубаво ми го е намазал така. Леко! Това ще е болезнено. Айде, задавай, бе. Последният ми въпрос е: колко първи братовчеда имам? Това го знаеш. Първи братовчеда? Да. 2. 2 ли са? Първи, бе! 2.
ли трябва да ти ущата, защото ти не си знаеш. Не, за твоя въпрос. Ние имаме и публика. Мама и Брайан ни гледат. Аре бе, пак ще ми падне батерията. Добре, чакай. Не, Люси, да не се шляпнаме да получи всичко Амели. Добре, един елементарен въпрос. Коя е любимата ми кола? Камаро. Не. А кое? Мустанг. То това е същото! Да, те Същото е! Да, не кажи му! Чакай! Виж това течното, Не ми го къл! Няма. Айде, 1, 2, 3. Това е много Това е гадно, бе. гадното, това е течното. О, брат! Това е гадно вече. От колко години имам книжка? Ами сега. Аз не мога да си отворя очите, чакай да ги избърша. Не мога да се определят от 18-19. Добре, ние на колко години бяхме като се срещнахме? Айде, 10. На колко години бяхме като се срещнахме? Ти ми задаваше въпроси, които аз си отговарях, бе, ей! Айде, де! Пада ми батерията, Ма бързо. бързо да кажи. На 19. Се срещнахме. Да. Значи на 18 си била. Да, Не знам, няма значение. Няма, това беше. Как бе? Ели казах това всичко и... Били? Давай. Едно... Мама, ела да видиш. Виж, мамо? Тате, гледай са. Виж, ела. Виждам! Да. Айде, загуби. Последното е в тебе. Това е цената на играта. Е така да. Знаеш колко е такова приятничко. Да го втрия едно хубаво. Верно ли? Приятели, това беше всичко от нас. Така. Ще се видим Маска други за ден. коса. Кажи чао! Довиждане, спечелих, въпреки че се чувствам като победител. Чао!